Здравейте, дами и господа! Това е едно бързо клипче. Само да покажем. Това е супер много прах. Затова ще го изчистим. Ще махнем видеокартата и ще отидем на терасата да издухаме всичко. Понеже в стаята не е много добре. Не е препоръчително да се прави. Защото прахта се остава вътре. Така че... си го махнем. Да, така премахваме видеокартата. Внимателно, защото това ще ни коства много, ако се случи нещо. Ето я и нея. Доста прашасала. Yes, and here. Това е много добра снимка, нещо. Преминаваме към следващата стъпка, която е... Добре, че видеокартата е добре. Това чудо, вижте, е по-голямо от главата ми. И нека да ходим на отвън. Ти. Още по-малкото стройче. Маля. Hola. Now what are you doing, Marek? These nuts. We're doing this piece of shit. Така трябва да сме много внимателни, защото като штракнем, финно штракване, дайте го финното штракване, всичко е готово. Ако има по-силно штракване, и сега най-големият проблем с това. Всичко е 6. Слагаме захранване и штракнали отново. Сме готови за пускане. Идва. Покажи сама. Кешо. Добре. Не затъпват, че сте мутре. О, е. Здраве. Да. It's
Бро. Вземи лилята това си. Компютъра ви не минава. Hello guys, за интернет. Това е финалният резултат. Всичко се работи, чисто е и ще се видим следващия път. Чао!